проблемите, за които говорим. Министър Попов, сега ви предлагам да видим едно видео от морето, от нашия кореспондент Елена Танева, да видим какво ни казаха хората. Новината за замърсяване в Черно море наложи спешен мониторинг от страна на Екоминистерството и реакция от страна на Министерството на здравеопазването. Институциите обявиха, че не приемат за коректни данните от независимото изследване на активни потребители за морската вода. От Българската асоциация на експертите в туризма пък посочиха активни потребители като достоверни източници на информация. Би трябвало на тази констатация да се обърне сериозно внимание. Методологията на работа, обявена от асоциацията, на практика се оказа драстично се разминава с тези от контролните органи. Затова експертите също призоваха за незабавни съвместни дейности. Много бързо да се изчисти въпроса, а именно как да се направи една съвместна контролна проверка между РЗИ, т.е. държавата, общините и съответно Министерството и активни потребители и Софийския университет. Защото от една страна ние виждаме мнението на държавата в лицето на Министерството на здравеопазването, което е държавна институция и наистина някои вярват на нея, но през годините трябва да ви кажа, че не винаги нещата са били толкова розови. Доцент Тодоров посочи, че проблемите на българския туризъм далеч не се свеждат до качеството на водата. Сред най-наболелите са инфраструктурата и пътната мрежа към черноморските курорти, през застрояването, кадрите, работещи в туризма и липсата на реклама на страната ни. Стопаните на плажове се обявиха твърдо за пробите, направени от държавните институции и срещу активните потребители, които нарекоха активни вредители. Всеки ден се взимат проби, не само от тези посочени плажове, а от всички плажове. Ще внесеме сигнал от Асоциацията на концесионерите и стопаните на морски плажове, сигнал до прокуратурата, защото наистина въпросът, той касае определено националната сигурност, защото туризма формира основен приход в брутния вътрешен продукт, между 13 и 14% за бюджета, и това се е откровен саботаж към хилядите хора, които работиме денонощно заети в туризма, но и към определено към цялата държава.